Влизаш да я вземеш рано, преди да е тръгнала да пада. Сплит степ с моя удар и после без замах. Хващаш правилно с континентален хват за воле, окей? Влизай. Много я чакаш. Сплит. Изтърва момента на удар. Сплит степа, когато си на скорост, когато излизаш напред към мрежата, всяка една секунда ти е важна. Ако ти скочиш нагоре, в този момент противника може да ти игра топката и ти докато си във въздуха няма как да смениш посоката. Разбираш ли? След като направиш апроуча, като тичаш напред, с сплит степа после само да разкрачиш краката, за да можеш после да смениш бързо посока. Другото нещо, на волето покажи ми как държиш. Тази ръка ще я завъртиш още малко насам, окей? И тази ръка ще дойде също отгоре. Идеята каква е? Когато играеш воле, ти в момента го играеш малко като бекхенд, завърташ топката напред и я захупваш. Разбираш ли? Доброто воле винаги е леко слайс. Идеята е топката ти от тук да стане по-остра и по-ниска, като играеш там, да изчезва от корта, да си тръгва. Аз ги водя. Това е слайс. И това нещо сега трябва да стане с тялото повече. По-добре, браво. Хоп. По-добре, браво.